Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в каналът на Блестлав. Добре дошли в нашия канал. Днес съм решила да ви споделя така нещо, което да имате предвид от личния ми опит. Как работи, не бих казала съдбата или кармата, не бих казала просто как работи тази система вселенска, която ни кара да израстваме и която ни дава уроците. И понеже аз в момента се намирам в един такъв много, много интензивен период на колелото на съдбата, което определено, понеже виждам цялата картина, се забавлявам, защото осъзнавам какви предизвикателства ми се изпращат, но когато ги осъзнавам, те всъщност не са предизвикателства, а просто нещо, което трябва да осъзная и да променя доброволно, за да не допускам стари грешки в живота си. Тоест един вид взимането на урок. И установявам от така орлов поглед, бъдейки част от този вселенски експеримент, който се извършва с мен сега, който вероятно се извършва с всеки един човек в някакъв даден период на живота му. Но този експеримент е много интересен, когато го осъзнаваш от позицията на, така да можеш да го погледнеш отгоре. Т.е. като не си пионка в играта. И понеже аз мога да... Всяко едно съмнение, което имам, дали съм тествана, дали и защо се случва нещо, по каква причина съответно се случва и как трябва да действам, аз всяко едно нещо мога да го проверя. Това не прави, разбира се, нещата по-малко трудни или по-малко емоционални и разтърсващи за човек. Това, че някой е предупреден, както в случая аз мога да се предупредя сама за някакви неща, това не прави нещата по-малко така трудни за преход, но това ги прави да ги погледнеш с усмивка и смирение и осъзнатост, което е много важно. Може би и за това ние всички имаме нужда от някаква предварителна информация, не за да се подчиним, а за да използваме по най-добрия начин. И примерно това е целта на личния ридинг, да ни даде един кос в ръкава, който кос да ни даде една осъзнатост. Не че събитията ще бъдат по-леки, но когато са осъзнати и погледнати отгоре, те са по-лесно смилаеми за нас и по-лесно може да ги надмогнем. Колкото и да е трудно нещо, когато си предупреден, то е не чак толкова трудно. Просто психологически се подготвяш, стягаш и знаеш какво трябва да направиш. Което е огромен плюс за това човек да върви напред. Да, започнах да наблюдавам аз някъде тук от 3 месеца много бурно въртене на колелото на съдбата с тестове към мен. И това нещо при мен, например, се случва, защото аз така вече съм в година първа от едно известно време. И тази година първа известно време се забави преди да стартира чисто като... Това е в нумерологията, нали, имаме 9 годишни цикли от 1 до 9. И после приключваме този 9 годишен цикъл. И оттам много неща приключват в нашия живот. Като един етап на развитие приключва, за да започне нов етап на развитие. И аз мога да потвърдя вече от позицията на опита, че да, когато влезнеш в нов етап, чисто нумерологично, влизаш наистина и в нова въртележка. Аз научих за тези нумерологични така цикли, когато бях преди време в лична година 3. И във всяка една от тези лични години, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
вече съм в едно. Само двойката все още не съм наблюдавала, която ми предстои. Започнах много интензивно да наблюдавам събитията в живота си осъзнато и да виждам всяка една година какъв отпечатък има върху моя живот и моето развитие. Така че имам много така солидни наблюдения от 3 до 9 и сега вече в 1 и мога да потвърдя, че в 1 наистина може нещата да се бавят леко, то не почва от първия ден, но определено се затварят стари страници и се отварят нови страници. Това се случва извън нашите планове. Тоест, примерно в година 1 и в година 9 някаква планираш, те нещата вече са стигнали до своя пик и апогей и се развиват, приключват, затварят се и се влиза в нов етап. Там вече колелото на съдбата, както казах, върти много бързо. И това, което с мен сега се случва тук с колелото на съдбата, както съм стартирала година първа, то всъщност не се случи веднага, минаха известни така месеци и време, но откакто интензивно започнах да го усещам, е, че започват да се активират някакви мои, например, страхове от миналия цикъл или проблемни така вярвания, утвърждаващи някакви мисли, които вече не ми служат, или модели. И съдбата започва да ми предизвиква да чистя тези модели. Но понеже аз съм достатъчно осъзната и се наблюдавам, и когато възникне някакъв модел, значи много е важно да се наблюдавате. Това е както, например, когато се храните и виждате как някаква храна ви действа неблагоприятно на организма. И, примерно, казвате, аз тази храна вече няма да я консумирам толкова често, защото усещам, че, примерно, от нея се чувствам дискомфортно. По същия начин трябва да се наблюдавате и какви емоции изпитвате, и какви вярвания имате относно тези емоции. Защото най-често какво се случва, че ние пренасеме наши страхове и емоции от една фаза на живота ни в друга фаза на живота ни. И затова се появява това колело на съдбата, за да може ние да изчистим и трансформираме старият модел. Аз това съм ви наредила там картите да ги гледате. Да изчистим стария модел, да го прекъснем, да го трансформираме, да го осъзнаем. Тоест не да го трансформираме, ами да го елиминираме, да го осъзнаем и да преминем в новия си цикъл изчистени и излекувани. Това, което много ми е още така трудно да говоря, защото когато си в процеса, се опитваш да осмисляш всичко и най-вероятно аз не го осмислям все още с най-трезвения си ум, но достигнах до пика. До пика, което значи, че осъзнах какво става, осъзнах ситуацията, осъзнах кои модели трябва да променя, вече работя върху промяната им, осъзнах кои реакции трябва да променя, осъзнах как трябва да погледна от високо на цялата картина, извън себе си, извън емоциите, и да видя процеса. И с най-голямо удоволствие и радост и гордост за себе си успях да стигна до този етап, в който да погледна на процеса от високо. И знаете ли какво се случи, когато погледнах на процеса от високо? Първо, че изчезна негативната емоция във връзка с това, защото знаете ли кога разбираш, че чистиш нещо? Когато започваш да се питаш защо отново, защо това се случва, защо пак, какво греша, къде греша, какво става, защо не се получава това или защо не се получава онова. И е така, почва да ти работи мозъка и да ти щрака на тези старите обороти. И в един момент, аз благодарение на това, разбира се, че съм ридър, защото едва ли ако бях човек, който не може да си
погледне нещата отгоре, бих могла да го осъзная. Но в този момент, когато на мен започнаха да ми штракат тези въпроси, започнах да търся отговорите с въпроси от порядъка на какъв е урока в момента, какво повтарям като грешка, защо това ми се дава като ситуация, какво трябва да направя, за да излезна от тази ситуация, кое е най-доброто, което трябва да направя в този момент. И от този тип буквално духовни философски въпроси започна да ги разглеждам като ридинг. И обаче не толкова ридинга ми помогна, ми то в този момент получаваш прозренията, още преди да съм започнала да разгръщам енергията, започна да получавам прозренията и започна да ми се подрежда големият пъзел в главата, какво се случва всъщност. И аз разбирам, че обяснявайки ви това нещо, нали, не знам колко мога да ви помогна, защото в крайна сметка аз в случая имам едно супер голямо предимство да мога да го видя и по този, и по другия начин. И чрез от позицията на опита и на осъзнатия си ум и от позицията на енергията да си прочета. Но пак казвам, това не прави процеса по-лесен, но го прави по-осъзнат и дори симпатичен, защото това, което ни се случва на нас, то ни се случва, за да минем на следващото ниво и да го осъзнаем и да го променим и да направим проекции на минали ситуации върху нови ситуации. И трансформацията е именно в това, когато колелото на съдбата ни завърти в модели, които на нас ни приличат на старите, всъщност моделите не са старите, хората, ситуациите не са старите, ние ги възприемаме по този стар и начин, който не е полезен за нас. И колелото на съдбата и трансформиращата сила на смъртта, говоря чисто в смисъл на картите, няма нищо буквално, идват за да ни проверят дали сме си научили уроците и да ни поставят в сходни ситуации, за да активират нашите стари модели, ние да ги осъзнаем, че това са старите модели и напълно да променим подхода си към нашия живот и хората в него. И да преминем през пълна трансформация и да погледнем на нещата от по-високо и да си позволим да видим пълната картина с тези взаимодействия, които има в нея, с това, което ние слагаме като заряд в нея. С една по-голяма мъдрост и дълбочина да поровим малко и да видим какво излиза отдолу. И това нещо е... Това нещо може би трябва да наречем живот. Това е истината, да израстваме. Аз наскоро бях при... мога да кажа, духовен учител. Наскоро бях при нея и говорихме за тези неща и аз казах, ох, до кога само ще чистим някакви неща, ще работим върху себе си, защото аз реално погледно съм ви разказала тази история, където някакъв около 2014 година е започнал при мен процеса. Вече, кажи, речи 7 години почти. И аз от 7 години не съм спряла. И реално това да стигна до мисия Blessed Love и това да започна да помагам на вас е поради немалкото работа, която съм свършила със себе си. И това нещо продължава и колкото повече, примерно, навлизам в мисия Blessed Love, толкова повече това нещо рови в моите файлове, така да кажем, за да мога аз чрез своето лично израстване, лични прозрения и личен път да мога да помогна и на вас. Защото в крайна сметка, ако аз не премина през дадени ситуации, няма как обективно и реалистично да помогна на който и да било. Тоест, това е от позицията на опита и енергията дава на пътствия допълнителни. Но затова Blessed Love е с тази енергия. Говоря за цялата атмосфера, целият канал, това, което аз ви предавам като усещане, защото
аз съм минала и минавам през много неща, които ми дават този заряд да мога да бъда продуктивна за вас. И картите са много малка част от този процес. Много малка част от процеса. Аз, така както съм ви казвала, 25-35% от информацията е самата визуализация на картите. Другите 70% са моята интуиция, опит, преживявания, енергия, някаква благослови от съдбата. Не, аз не съм стандартния, както им казват, таролози, които просто говорят неща, които са по книга. Вероятно използват интуицията си за някакъв процент, но аз съм по-скоро интуитивен ридър. Използвам интуицията си главно и всичко останало е средство, за да се придвижа по-ясно напред и да ви давам подходящата информация. Та това нещо преминава през личната трансформация и личния така пъзел, както аз го наричам. И затова най-вероятно всички хора, които следят примерно канала на Плесто, в самото начало съзнават, виждат промяната в мен и виждат колко много се е променило всичко. Ако сравните видеята от 2019, началото на 2020 и сега, просто вие сте свидетели на моята промяна като личност и на моята промяна като интуиция и осъзнатост. И затова Блестлав е мисия и е нещо много по-различно от всички подобни канали, които след това се появиха на бял свят. Защото при нас има нещо вълшебно. И това вълшебно нещо не идва от, както хората казват, о, голям дар, голяма... нали, как го казват всъщност? Дар, избяга ми думата. Но един вид едно ти е дадено едва ли не отгоре и ти си благословен за това нещо. Няма такова нещо, поне при мен. Аз съм се благословила, как се казва, от собствения си опит и от пътя ми напред. Няма нещо, което да ми е дадено даром, включително прочета на енергията не е даром. И не е нещо, което съм придобила е така, так един ден събуждаш и го имаш. Напротив, това е страдано, минато, въртяно. Ето сега в момента ви споделям така някакъв личен мой етап, на който аз до голяма степен започвам да се забавлявам, защото се радвам, че вървя напред и се радвам, че чистя старите си модели и се радвам, че това работи. И се радвам, че по пътя срещам хора, които ме водят и те напред със своя принос в моя живот. И съм изключително благодарна на това, което до преди време бих реагирала с гняв, с негодование. Днеска го разбирам и съм благодарна за него. И се надявам така с това споделяне да ви мотивирам и вас през каквото и да преминавате, да знаете, да търсите смисъл, да търсите моделите, да търсите какво ви откликва в момента, че трябва да промените. Т.е. да ровите в себе си и да не потискате нищо там. И ако имате нужда от ридинг на подобна тема за вашите предизвикателства, за вашия път, за вашите търсения, насреща съм, може да го направим, защото понякога човек му е нужно е така нещо да му штракне, да го вдъхнови и да промени и трансформира целия си живот и това да му даде заряд, да изрине всичко пред него, целият път, за да може да построи магистрал. И ви го пожелавам наистина той е устрем, защото той пътя не спира, те предизвикателствата не спират, но ви пожелавам той е устрем, за да може да вървите осъзнато напред и да не се сърдите на съдбата си, да не се сърдите на хората в нея, а да осъзнавате добре сега този човек, тази мисъл, тази емоция, защо се появяват в мен, какво ми носят и как да ги трансформирам така, че да бъдат в моя полза. Задавайте си постоянно тези въпроси, защото те ще ви донесат отговорите и ще ви изкарат напред и ще изликуват този етап на живота ви, за да ви дадат нов, който да бъде по-добър.
Разбира се, той ще има своите предизвикателства. Аз се впускам в моя ден на предизвикателствата, защото усещам, че днес отново ще имам такива. Но тъй като знам каква е крайната цел, с едно вселенско удоволствие и сякаш с пеперуди в корема дори ги приемам тези предизвикателства и съм готова за тях и съм готова да дам най-доброто от себе си и ви пожелавам същото и на вас. Бъдете blessed, бъдете благословени, бъдете love, бъдете любов и дерзайте! Blessed love!